И какво става, хора? Аз съм Коце и днес съм тук с едно ново видео, в което ще играем The Nun. В превод Монахинята. Тази игра, доколкото разбрах, е нещо като копия на Грани. Сега просто искам да я изпробвам, тъй като Грани е добра игра и нека видим дали това ще е такава. Та, мисля направо да започваме. Така, хора, както виждате, вече съм в играта. Единствено, което пише в стартовото меню е старт. Добре. Мисля да избера Easy. И него ще избера. Спрях музиката, просто защото, да знам, не исках. Много гадно се чува. Защото аз играх около 10 секунди. Преди сега да заснема. She hears everything you do. Be aware she can get anywhere. Значи тя може да бъде навсякъде. И тя чува всичко, което правиш. Тоест, точно като Грани. Та, хора, ако ви харесва това, може да дадете един лайк, да се сабскрайбнете за моя канал. Добре. Какво? Олдбук. Тия неща вече ги бях видял. Затварям тук, може да се скрием в тези неща. По-скоро в тези шкафове. И аз в момента я чувам как върви по дяволите. Тъй, че тук има един... И това е единственото, което до тук стигнах. Буквално ето до тук. Ето до тук. Майко, не мога да говоря. Така. Сега обаче тя ще дойде. Тя нали няма види чак от там. Добре, искам да мина от тук. Ма тя пък всъщност... Да, тя го чу. Тъй, че просто направих така. И мога да дойда ето така. Нали? О, шит! Мадер тракер! Бягай, моля се! Майко! О! Ох! Тя идва, майко! Чакайте са! О! Добре, музиката спря. Това е втория етаж. Чуваме как върви, има чувство, че е зад мен. Добре, отварям. What the hell? Как се отвори тази врата, майко, че ме стресна. Добре. Какво? Тя мога ги отварям. Какво? Кабел. Хел, защо ме е кабел? Добре. Тук има някакви кашони. А тук също си... Чакайте, че има и още. Опа. Арбен. Шон, как върви? Буквално. Радио. Опа. Има радио. Окей. Чувам я, просто как идва. Какво? Там долу има нещо. Свети е там, където е. What the fuck? Накрая ще се опитам... Какво е това? Голец... Това е... Защо? Това е на глава на... коза. Ма защо по дяволите има глава на коза? А тя идва ли тук? Нали няма дойде? Може би не. Добре. Така, сега. Тук какво? Фудкан. Мога да ям? Окей. Окей, просто излизам. Няма да я чакам изобщо. Защо тук има... мога ги отварям. О, what the fuck. О! Локър код. Има някакъв код. Окей. Добре. Това... Тук, мисля, че трябваше да... Може би тя ще дойде тук. Аз искам да взема този локър код. Нали така беше, да. Тя може би скоро ще дойде. Чайте, тя ще ги затвори, че много ми пречат. Това мога ли да го бусна? Да го бутна, бе. Тя дали ще дойде сега изобщо? Гледам... Тя изобщо къде е? Нямам си идея. За какво ме е то локър код? Локър код. И аз пак локър. Не знам къде е, нямам си идея къде е. Близко е някъде. В смисъл някъде тук е. Вай! Shit! What? Майка ти! Защо тази врата направи така? Майко мила! Дай! Дай! О, спря музиката.
съборих нещо, шит. Какво е това? Трябва ми нещо за да... Окей. Това ще затворя. Супер много се стреснах и си майко направо си изкарах... Оу. Затова ли ми трябваше този код? Може би да. Има някакви ножици, окей. Ще вляза тук. Ще изляза тук. Това... Какво е това, бе? Old book. С някаква стара книга. Shit, your... Рън! Тя... Да, към мен обаче не се чува тъпата музика. Защо? Нещо бъгна ли или на мен така ми се струва? В смисъл... Защо? Дяволите бъгва ми понякога. Окей, просто ще бягам на тука. Тя идва ли? Мисля, че не. Ще извикам. Ще ги дропна. Това издаде ли някакъв звук? Не знам. Издаде ли някакъв звук по дяволите? Мисля, че не. Може ли се събарят картини? Не. Добре, защото при грай не можеше и просто заради това питам. А тук как мога ги отворя? Трябва ми нещо, за да го отворя. Ма не знам, нямам си идея какво. Нямам си идея къде е, обаче... Надявам се, че няма да ме стресне. Тук получавам директен инфаркт, ако... Дай. Виждайте, че как бъгнах тук. Не, че бъгнах, ми се ударих в стената. Хайде да не си сменяме шапките с тази монахиня. Това моля... О, тя ма видя, чувам музиката. Сега аз нямам на идея къде е. Надявам се, че не е тук. Даже ще се кача нагоре. Тук ли бях стървал това, да? Мисля, че трябва да е някъде тук, тъй като никъде не можеш. Това излязох от... Добре. Какво? Реп ходи... Каза нещо. Даже и клещи. Така че ги дроп. Тя мисля, че трябва да ги чуе тези неща. И ще изчакам. Вот как бъга. Ето я там. Тя нали не ме вижда? Мисъл... Питам. Ще затворя тази врата. Какво има тук? Какво? Такова да е. Канал, да. Схванахте. Какво се печа, бе? Big Walker. Тя чу това 100%. В смисъл това е удрене. Да, 100% го чу. А защо като отворя и затворя шкафа се чува така? Това е Big Walker. Какво трябва да е? Както и да е. Там какво има? Чувам я просто как върви доста бързичко. И не знам дали ще дойде тук, защото рискувам ако изляза. Заради това не искам да изляза. Така де ще изляза. Не искам да губя време. Но я чувам как идва, което не е яко. Така някакви разбити чинове. Всичко е направо разбито. Това мисля, че трябва да е медицинската стая на самото училище. Как я чувам? It's block... блокирано е. Никой не знае що. Добре, де. По-скоро ще Какво става? Какво става, бе, човек? Чуят се някакви глупости. Сега тя ще дойде тук. Винаги ме притеснява това дали ще дойде тук. Ще тук дойде, аз тук няма как да избягам и тя ще ме пресрещне и тук ще креща като заклан.
Както и да излизам, не ме интересува. Надявам се, че няма да дойде. През прозореца тук мога да ви... Там, там има нещо. Как ти да е? Излизам. Къде трябва да дойда всъщност? Аз вече не знам какво трябва да правя. Мисля, че трябва тук долу да видя какво е това. Всъщност, добре, както и да е, ще сляза долу. Опа, добре. Тук ли трябва? Да, тук беше затворено и аз като не цъснах онай. Каква крила? Енджа. Това е една... Крила на ангел. Крила на ангел. Прекрасно. А какво трябва да направя с тях, ако може да попитам? Крила на ангел. Какво? Дяволите. Това пресвятка като за световно. Това не знам какво трябва. А то скелет боди. Три не... Чувам я просто. Едно от... Трябва да сложа 3 неща на това ли е? Ай, бе. Добре, трябва да сложа явно 3 неща. 3 да облека. Трябва да облека някакъв скелет, разбираш ли? О, шит. Опа! Май се! Как ма... Тя ма видя един път, как ма видя втори път. Смисъл, what the hell, логиката на играта. А тя всъщност... Ще се възползвам от това, че е там. Просто ще изляза. Окей, ще дойда на втория етаж. Може нещо да се е променил. Не ми се вярва, да. Както и да е, тук нямаше нищо, тук само има единство. Ето те! Ух! Качество тук. Шит. Окей, тя се качва тук. Добре, бутам малко тия кашони, дано ме е чула. Ще изчакам да дойде. И ще мина през тази дупка. Абе, брат. Окей. Тя е на втория етаж. Или поне аз така си мисля, че е на втория етаж. Защото някак ще... Тук не съм идвал. Какво има тук? Какво? Защо тази туалетна изглежда по този... Затварям вратата. Защо тази туалетна изглежда по този начин? Както и да е. Ги отворя тези неща и... Няма нищо тук. Така, не. Какво трябва да е това? И защо има туалетна хартия по дяволите? Мисъл... Ще затворя тези врати тук. Как издаде чак толкова силен звук, като изпуснах просто една туалетна хартия, което изобщо не би трябвало да издава звук, но тя... Направо... Така де, аз няма как да избягам. Тук ми трябва кровър. Какво ста тука, ве? Стига, бе! Как се запецнах така, бе? Ако направя така... Ако още ако направите така... Просто исках да видя дали ако отворя и затворя бързо ще ме види, но... Естествено реклама. Възможно е очакваното нещо. Така хора, това ще бъде от играта Данън. Ако искате още такива епизоди, лайкнете. Ако не искате, просто може да дизлайкнете.
Абонирайте се за канала ми, ако ви е харесал клипа. И ще се видим в следващия клип, в който всъщност вие може да определите какво ще правя, като напишете долу в коментарите. Опитвам се да чета колкото мога коментари, повече. И както аз винаги казвам, кратко, точно и ясно, чао, довиждай, мерси.